Здравейте хора, аз съм Ромастър и сте с ново видео, където ще играем Clash Royale, а именно е в един private сервер, тъй като, както видяхте, ви показах апдейтите в Clash Royale и затова сега реших, че ще влезна в някакъв private сервер, в който ще мога да ви покажа всъщност като цяло всичко ново. Ето тук има един дек, с който ще играя. Вижте, що само прави дековете. Трябва само прави дековете. Но тук са най-важните неща. Имаме Nightwitch, Bats, която още не са излезнали, Cannon Card, Flying Machine, Skeleton Barrel и Mega Knight. Да. Мисля, че имаме всички карти. Но като за начало нека отворим първо няколко честа. Ето новата анимация. Така, добре. Не знам дали в истинската Clash Royale, когато имаме легендарна, ще ни светкат картите. Тук отдолу. Например, ето като отваряме Giant Chest. И гледайте там при картите. Не знам дали ето така ще примигва. Мисля, че не. Почти съм убеден, че не, но не знам. Но в този епизод ще използвам да ви кажа, че трябва един абонат ни трябва един абонат до 50 абоната. И смятам да направя един много голям chest opening на Clash Royale, който ще съдържа Legendary Chest, 3 Magical Chest и един Giant Chest. Мисля, че ще стане много готино. Така, да отворим един Draft Chest. Вибирам My Spirit, Executioner. Добре, следващата е легендарна. Така, ами добре, нека отворим един Super Magical, защо не? Единственото, което ме дразни че новата анимация на картите е много бавна, смисъл наистина. Както виждате, ето някакво много се върти, но пък поне е по-яко, защото все пак не се пада легендарна. Но да, не знам. Така, нека сега дигнем картите, аз докато ги дигам, смисъл няма да ви тормозя и вие да гледате клипа. И така, след бавно дигане на карти, вече съм макс левел. Като означава само едно, че трябва да ги тестваме. Давай. Така. Тренинг камп, добре. Имаме Flying Machine, Electro Wizard и Bats. Бетовете са, не мога да ги видя колко са. Само 3, сериозно. 4 са добре. С еднакви карти трябва да сме. Добре, Flying Machine бие и на... не само по въздух, което е интересно. Това Кенън бая ще ти прави. Така, ето какво става с този Skeleton Barrel. Доста е корав. Колко кръв има. Ей, вижте, има нови тавари. Предполагам, че това е само за това. И аз може да го пусна да бия на сплаш демидж на тия двамата тук, ама не се сетих. Окей. Good game. Що картите не са ми макс левел? Come on, де.
Защо пак ме караш да си дигам картите? Така, добре, имаме пак фри честове. Легендарна. Бандит, найс. Добре, и фри чест другия. Така, окей. Нека отворим още един драфт. Фак, аз се пуснах да играя нищо. Nightwitch, Flying Machine. Това е добро комбо. Добре, важното е всъщност и аз да нападам, защото иначе не е окей. Окей, взехме го. Ще изчакам да ми се зареди Мега Найта, който е доста скъп, но искам да видя колко демидж ще му направи на сплаша. What the fuck? What the fuck? Моля. Че бе, оня падна и оня се насра. Той я наби повече от 400 демидж. What the hell, не мога да повярвам. Тук този път картите са ми дигнати. Така. Lava Hound. О, две легендарни в един чест. И то фри спарки. Добре. Тук няма легендарна, но ни се падна Flying Machine. Нека отворим един драфт чест. Ами, заповед. В легендарната е много ясно. О, и тя е Мега Найта. Найс. Боулер, Тумстоун и легендарната си избирам Принцес. Okay. Добре, и нека отвориме малко джан честове. Тада, общо взето ви показах какво е с всяка карта. Всъщност не съм сигурен дали ви показах точно както трябва или пък точно пък не. Но все тая private сървъра ще го има в коментарите, тъй като няма да го сложа като няма да го сложа в описанието, защото от компютъра трябва да сложа линка. Затова ще бъде в коментарите. И да, в смисъл, пробвайте го сами. Смятам, че ще ви е по-забавно да го пробвате сами. Между прочим, има и шанс да ми страйкнат канала. Идея си нямам защо, но го има и този шанс. Така че, ако до една седмица ми няма този клип. Рип. Но да, ако този клип ви е харесал, дайте палец нагоре. Все пак посетете правят сървъра. Готино е. Може да влезете по всяко време. Не е нужно да имате някакво определено. Аз мога ли да... Не. Добре. Добре, тук ние не мога да създам. Жалко. И да, палец нагоре, абонирайте се и да, чао.